човек, че ще се превърна в човек, който носи разбито сърце. Години наред опитвах да не личи. Където и да се обърна, всичко на теб ми напомня. Затварям очи, но там отново. Новата песен на поп-фолк певеца Карлос се казва «Човек, който носи разбито сърце» и се появи преди по-малко от месец. Разбито ли е сърцето му и защо реши да изпее тази песен, ще коментираме с него в студиото. Първо да видим подробности за Карлос и да чуем песента. One, two, three. За теб любовта е с голяма цена, но кажи ми сега колко струва час. Николай Найденов, по-известен като Карлос, е роден на 5 април 1986 година в Пловдив. Завършва търговската гимназия в града, а след това учи туризъм. От дете участва в множество училищни концерти, но пеенето му остава само хоби. През 2008 година записва първата си песен «Любовта има цена», която се завъртва в ефира на българските поп-телевизии. През май 2013 Карлос дебютира в ефира на популярна поп-фолк телевизия с парчето «Друга порода», а през 2015 година възражда емблематичната песен на певеца Коста Марков «Имам само едно сърце». Имам само едно сърце. Карлос има парчета с Цветелина Янева, Пресила и Емилия. Моя живот е обидно къс, но съм дълго развален на вкус. Слош алкохол, спадни коли, с хора мен те, като те, като те. Последната му песен се казва «Човек, който носи разбито сърце». А, понеже гледах другите ти парчета, усещам на така много намалено фолка, нали? Като говорим за поп-фолк и фолка е... сведен до 1% според мен в тази песен. Ами в тази песен, да. Не е специално. Постарал съм се да я направя максимално изчистено, поп-поп звучение, чисто, нали, за да може повече хора да обхване. Защото знаеш, че дори по-възрастни хора и хора, които не слушат поп-фолк, харесват да. Балади. Да. Ама това не значи, че нещо сменяш. Не, ти си поп-фолк си пееш. То в нашия жанр всъщност каквото и да изпееш, то минава за поп-фолк, ако ще и R&B да е, ако ще и с много рап да е. Просто когато е, нали, по нашата телевизия музикална, да. Хората го слагат поп-фолк. Е, добре, какво е това? Голяма работа, нали? Значение. Решил си да пееш така, така се изразяваш. Да. Добре, имал ли си наистина такава ситуация, в която толкова много да обичаш друго човешко същество, че непрекъснато да го виждаш? Него. Случвало ми се, да. Аз мисля даже, че всеки има в живота си, поне за моите години, от моя опит до сега, че всеки има една истинска любов, която да. В повече случаи не е осъществена. Не, да ти казвам от висотата на моите години. На 32. Може да на 32, да. Може човек да има много истински любови. Бе, не е вярно това нещо. Струва ми се, въпросът че тази невъзможната е една. Според мен, не, ще ти кажа къде е разковничето. Въпросът е доколко си се почувствал обиден, ранен и така нататък и в последствие никога след това не си допускал толкова близо човек, колкото онзи. И това е така, да. Факт. Да. Това е проблема, а не че не можеш да обичаш повторно или че не можеш много дълбоко да обичаш. Ако някой ти спечели доверието... Ами да, проблема е, че може би това по-рядко се случва в наши дни. Вече... Или като тия хора преди малко мислиш, че... Да, какво? Някак си очумяха, не са модерни, поне аз... Не е модерна, какво оголите хора ли са модерни? Правят, не знам. Като хода по дискотеките и гледам какво се основава от отношенията между младите. На какво? И ми се струва, че истинската чиста любов. Всичко е кинти, така ли? Кинти, забавление, веселие, секс. Не искат много да се обвързват. Искат всъщност говорят за обвързване, но не по действие. Ама мислиш, че това е масово. Това е някаква част от хората. Надявам се. Които имат възможност да дойдат, да хвърлят и да счупят някой лев. Тото е малко тъжно, ако наистина е така. Какво не ти се живее в свят без любов и за това? Никой не му се живее в свят без любов. Това е най-важното. Най-силната човешка емоция, да кажем. Може да се живее и без това. Добре, казваш, че си имал такава ситуация. Разкажи ми, ако наистина си имал, ако не е необходимо да непрекъснато.
Защото аз мога да ти разкажа аз каква съм имал. Говоря да съвсем сериозно. Значи имах един човек, с който всички места, на които бях ходил, възможно беше бил, този човек беше идвал с мен. И аз в един момент, когато се разделих с този човек, трябваше да ходя с тази жена, да кажем, трябваше да ходя непрекъснато на всяко едно място, опитвайки се по някакъв начин да си го възвърна, като собствен спомен, като спомен не свързан с този човек. Много е трудно това да ти кажа, но да, нещо... Имал ли си такова? Случвало ми се. И трудно е, но вече минах доста време и честно да ти кажа, спомена ми получумя и малко ако взема да говоря... Мъж или жена беше? Жена беше. Да. Просто така за... Да се уточняваш, защото да, това за... всички ги вълнува. Да, ами, не, в крайна сметка да. А какво мислиш, между другото, сам каза, че това всички ги вълнува, какво мислиш по тая тема? Не знам, аз съм, може би, такава генерация, че за мен е безразлично, не ми пречи смисъл така. Един човек каква сексуална ориентация? Да, абсолютно, любовта няма граници, всеки може да прави каквото си иска, не мисля, че... Това трябва да притеснява някой, който го слуша като певец или го гледа като актьор или... Mm-hmm. Няма пряка връзка с работата му и с това, с което хората го виждат. Да. И не би трябвало да има. Добре, ти казваш, че ти си от такава генерация, но мислиш и, че масово хората в България вече се отнасят с разбиране, независимо каква сексуална ориентация. Не, по-възрастните не толкова. По-младите са още по-според мен разкрепостени. Особено така, като гледам малките, масово не им пука, според мен. Момчета, момичета, трудно вече така да им определиш и по начина, по който изглеждат модата, която носят, косите, работите. Аз някой път вече се обърквам това момче ли е, момиче ли е. Но явно си е някакъв вид мода, нали, тези емота и така нататък. Нямам нищо против, все пак света се променя постоянно. Добре, някаква песен ми ги пуснаха бомба, обаче няма клип тая песен. Тя нова ли е, стара ли, защото ние казахме, че това е... Се като лайв клип, че... Това казахме, че е най-новата ти песен. Да, да. А бомба преди нея ли? Точно преди нея. Февруари месец беше бомбата. И тя по-успешна от тази песен, разбира се. Е, що няма клип? Що бе по-успешна, що няма клип? Има клип, има лайв видео. Има лайв. Е, то е режисирано, смисъл, заснето е да е като лайф, не е наистина наживо. Мисъл, аз така си организирал... е клипа на песента. Да, да, да. Ти верно си си такъв, как се казва, експериментатор? Защото четох някъде, че си такъв, че се караш доста често с хората, с които работиш. Такава ми беше идеята, не да се карам, не. В смисъл, имам предвид, влизаш в противоречие с тях. Не по-скоро, като имам някаква идея, опитвам да я кажа да я наложа или нещо такова, но разбира се, ако другия успее да ме убеди в обратното. Да, и ти си като мен, ако успея да ме убеди в обрат в рамките на 25 години, няма проблем, ще стане веднага. Добре, окей, благодаря ти, успех ти пожелавам на теб и на твоите песни. Това беше часът, останете с програмата на Нова телевизия от мен.